Продължаваме с нашата рубрика Вярно или не? Чували сте за BioRefill, но не сте сигурни точно какво представлява. Ето най-често задаваните въпроси, които получаваме. BioRefill помага при неравномерен тен, финни линии, акне, белези и разширени пори. Точно така. BioRefill е универсално решение за всички тези проблеми. 2. BioRefill съдържа само една киселина – салицилова. Не е вярно. BioRefill съдържа алфа-хидрокси и бета-хидрокси киселини, аминокиселини и витамини. Кожата ми ще се лющи и ще има много дълъг възстановителен период. Обикновено почти няма никакво излющване или е съвсем леко. Няма болка, няма възстановителен период. Само свежа и сияйна кожа още на същия ден. Само след една процедура кожата ми ще е гладка и няма да има никакви пигментни петна. Не, една процедура не е достатъчна. За по-добра ефективност са необходими курс от 4 до 6 процедури в интервал от 7 до 10 дни, след което правиш една процедура поддържаща в месеца. А вярно ли е, че BioRefill е подходящ само за мазна кожа? Не е вярно. BioRefill е подходящ за всички видове кожа, дори чувствителна и суха. BioRefill, защото кожата ти заслужава нежна, но ефективна грижа. Запиши своя час сега и намали разликата още след първа процедура.